Какво става, хора? Ние сме Балзганг и в момента ще сторим една рекламка на ганга. Значи сървъра ще го дадем в описанието. Набираме членове. Може да се тествате да влезнете в нашия ганг. Всички са добре дошли. Също така снимам с Павата. Здравейте. Па, искаш ли да добавиш нещо? Ами аз правя тестовете. Понякога са доста... Тестовете за ранг са доста трудни. Вече се надявам, който иска да е по-голям ранг, да има качествата. Защото много хора напоследък взеха да искат ранг, пък никой не дава нужните качества. Така е. Набираме хора. В смисъл такъв, не искаме да сме някаква малка банда. Набираме с членове, всичко. Следвате ли ме, бе, Пава? Да бе. Това въпреки, че някои взеха да изостават. Да гледам да карам бавно. Не, то някои взеха да си да пишат с чата, защото някои взеха да задават въпроси. Не фил. Окей. Чакай, че и аз малко изостана, без да искам. Да, бе, спокойно. Аз сега ще настигна. Не съм си фермс. Къде е да спрем клипа? Какво? Чува се къде е да спра клипа. Ама е да им да троним гроба. Да. Ама ти ще го сториш номера. Аз? Да. Добре, някой да ми пази инферноса тогава. Ама пак, гледай. Не изпреварват, всичко 6. Тип-топ. Всичко е тип-топ. То Фил да дрифт се научи, то тъй в началото много се изпреварваше, но се научи. Обучаваме ги. Чай сега да направя така. Пази ми инферноса. Окей. Те се сетят като го правиш. А няма ти помогнат. Ще станем направи към къща и спираме. Къде до моята къща спираме. Да, защото аз правя рекламките. За си тръгнахте, бе? Тук сме, бе, чакаме. Това ли са всички коли? Не, там има. Това са, да, е за една Не, бе, кола. там има още една. Трябва да го направим с всички. Какъв е този, дето не е лилав и беше тук, бе? Не знам. Ей, кой ще ме изпревари? Ай, балс. Да. Ай, тръгвай. Пиши на ганга в чата, че отиваме към базата. Могат да изпреварват вече. То трябваше да си продължим да сме с реда с конвоя, бе, човек. Да. Да не се изпреварват. Мен ми беше зор да сторя рекламката на ганга и... Че спря ли да снимаш? Не, още снимам. На селото ще спра. Аз главно правя рекламките, а Павата
Ти ко правиш, бе, Павел? Нали аз тествам, бе. Да, ти тестваш, ама... Да, и той снима такова, как тества хората. Как дрифтят. Аз съм по рекламките. Сайта ни се казва във Facebook Balasgang. Страницата, не сайта, но се така. Все тая, бе, брат. Пука ли ти? Кажи ми, пука ли ти? Пулка ми. Значи запука. И хора, ако ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за нас и чакайте да стигне до къщата. Пей не може да кара палата. Вижте го, вижте го. Вижте Аз го. взех много да чупа оградите. Сега ми е кеф да чупа огради. Към базата карай. Добре, бе, никой ли не го мана този нубски камион тук, е? И кой го паркира това чудо тук? Добре, хора, това беше от нас. Балас, направите го това всички, бе. Като за финал. Брат, свиниско. И добре, хора, това беше от нас и до скоро.